Хелоу, хелоу! Днешния влог започваме от Берковица. Както винаги, първото място, на което се отбиваме, е ресторант. Много сме гладни. Освен това, стана вече 2 часа, така че си е време. Първоначално бяхме решили днес да се разходим до Чипровци. Обаче пътя е малко тегъв и се пътува бавно. Дори сега до тук ми стана доста лошо, докато пътувахме, защото се издигнахме на около 1500 надморска височина. Имаше и много завои, на мен ми заглъхват ушите и ми става лошо. Сега имам огромна нужда от една супичка. Между другото, днешния ден бях решила да си отделя за почивка вкъщи, обаче времето е толкова хубаво, че не можахме да пропуснем разходката. Така че сега ще се разходим тук, след като обядваме. Имаше само сухо от сърна, така че решихме да пробваме за първи път ще ям такова месо от нас. И ми е интересно, но изглежда вкусно. Felt I'm done with the defense. Throw back and climb over your fence. Had to show you that I was a mess. Изненадващо и за двама ни супата беше вкусна и веднага след това дойдохме до къщата на Иван Вазов. Тук е живял година и 7 месеца. Всъщност е наемал само една стая. Тази къща се отдавала под найем и той е наемал само една стая, която е имала и баня. Успяхме да я разгледаме. За съжаление няма почти нищо запазено. Има само два предмета, които са използвани от него, но все пак беше интересно да се види. Тук всъщност е дошъл, защото е имал проблеми с белите дробове и е посъветван да дойде тук. Така че мисля, че 1879 година, точно на 29 години е бил, колкото мен, когато е дошъл да живее тук. Сметка стигнахме и до Чипровци и много се радвам, защото манастира се оказа наистина много приятен, голям, красиво е тук и много спокойно. Преди това посетихме и Лопушански манастир, за който не бях чувала, но също ми хареса. Тук просто е прекрасно. Но в същото време се усещам много хидратирана. Страхотно попадение този крем, като около
молочния не ми харесва, защото оставя жълти 15 зерони под очите. Както може би се досещате от предходните кадри, днес се събуждаме в хотел, не сме вкъщи. От известно време насам имахме нужда от вино и спа и решихме да дойдем, да се разходим, в близост до Хисаря сме. Тук сме били между другото в района, в доста места и днес се чудим къде да се разходим, за да не стоим цял ден в хотела. И обмисляме, чудим се, на повечето близки места сме били, така че ще отидем до Чирпан, там има няколко неща, които може да се разгледат и ще ви вземем с нас. Дали ме следвате в Инстаграм, но последните една-две седмици бях наистина много активна там. Започна отново да ме боли ръката, така че сега слизам в спато с надеждата да масажирам малко ръката си, защото наистина ме боли. Ходим и се по принцип и на масаж, но мисля, че сега не е най-подходящото време, затова ще намерим кътче някъде в басейна, на което просто да застанем двамата и се надявам да има част, която е като джакузи, където да може да масажирам малко ръката си и да се раздвижи. Обикновено не мокря косата си в спато и сега не беше изключение, но си нося продукти, с които да измия косата си, защото утре няма да имам възможност и сега искам да я измия. Някои неща сте виждали вече в видеото ми с грижа за косата, други са нови, като например ето тази четка, която много-много ми хареса за изсушаване на косата, защото не знам дали виждате, но ето тук е много интересен начин направена и се суши косата с нея супер бързо. Тъй като след видеото с грижа за косата ми получих доста съвети и въпроси, искам да направя няколко уточнения. Косопада, който имах, беше причинен от лекарство, което не пия вече от половин година, така че ефекта му на лекарството вече не е толкова силен и косата ми не пада толкова много, затова и не слагам серума толкова често, а само веднъж в седмицата. И също така исках да уточня, че не знам дали се вижда във видеото, но не допирам сешоара в косата си, така че не я изгарям толкова много. Знам, че дори без да го допирам, тази топлина вреди по някакъв начин на косата, но исках просто да ви говоря, че косата ми не се допира до сешоара, така че не я гори. Все още използвам този серум и ще си го изхъбя до край. Имам и един от APV-та, който ще последва вероятно след този. Шампуана от серията също все още използвам, но просто сега получих като комплимент ето този и започнах да го използвам всъщност днес. Така че това е теплинната защита, с която ще сменя онази, която показах във видеото. Както казах, тя не ми харесваше, а тези на Kerastase са наистина страхотни, така че заменям теплинната защита с тази. И олиото за коса, както винаги, е Moroccan Oil. Следната ни сутрин тук, 12 часа трябва да напуснем хотела, което е перфектно, защото в 14.30 имам час за първия си лазер на лицето за премахване на белези. Първата ми лазерна процедура от общо 5, доколкото разбрах. Не мога да повярвам, че се стигна до премахване на белези. Не знам тук дали може да се види, защото светлината е много добра, но със сигурност, когато отида в кабинета на дерматолога, който посещавам, ще помоля, ако е възможно, да заснеме, за да можете да видите началото и след това всеки месец ще има апдейт с това какво се случва с белезите ми, докъде сме стигнали. До март месец включително ще правим процедури. Надявам се да не се налагат повече. Посещавам доктор Шеф. Тя всъщност беше тази, която излекува най-накрая това акне, което не спираше да се появява. Излекувахме го с Роакутан. Съгласих се на Роакутан, защото това всъщност за мен беше последния вариант. Така смятам, че трябва и всеки да го приема като последен вариант това хапче, защото бях пробвала абсолютно всякакви неща за мазане, които не работеха. Зинерит, Епидо, Акнатак. Каквото се сетите, всичко бях пробвала и нямаше никакъв ефект и затова реших, че може би е време да премина към нещо по-сериозно.
Започнахме през ноември месец миналата година, точно преди Vlogmas. Си спомням много добре, че аз още във Vlogmas започнах да загатвам за това нещо. И през цялата година съм загатвала за някакви неща, като странични ефекти от лекарството. Така че тези от вас, които им е нужно и които се интересуват от това нещо, вече се бяха досетили и съм коментирала с някой от вас темата. И честно казано, ако не беше доктор шеф, нямаше да се съглася да пия тези хапчета, но пък сега виждам, че има още много момичета, които го правят и се оказа не чак толкова страшно, колкото очаквах. Даже аз бях, като бях в кабинета и тя ми го предписа, аз се разплаках. Но за щастие страничните ефекти при мен не бяха толкова страшни, за колкото бях подготвена. Бях чувала за кървене на нос, уши и всякакви страшни неща. Аз имах просто понякога, даже беше доста рядко и по-към края, сухота в носа или пък от време на време по-скоро към края на лечението имах като кървави корички вътре в носа, но не ми е текло кръв и не е било страшно. Най-гадният страничен ефект, който преживях всъщност, беше косопада, което за щастие не е нещо, което не може да се поправи към момента, защото моята коса винаги е растяла доста и по принцип косата ми е падала много, така че сега мисля, че ще се възстанови, просто в момента е малко по-рядка. Това беше първото нещо, за което ме подготвиха всъщност. Пише го и на лекарството и самата доктор шеф ми каза, че ще ми пада косата. Мислех, че ще е по-малко да си призная, но все пак радвам се, че приключи към момента това нещо. Друг страничен ефект, си спомням, че към краята, тъй като аз пих до юни месец, от ноември до юни, юни беше, мисля, че екстра месец, за да може да сме сигурни, че сме приключили с акнето, защото, честно казвам, до пролетта си се появяваха, може да се каже, пъпчици, но открих, че като намаля драстично сладкото, има много голяма разлика и това спомогна доста. Поне вярвам в това нещо, защото точно тогава намалих и сладкото и нещата започнаха да се нормализират и спряха да излизат нови пъпчици. Кожата ми беше доста суха, но единствените кремове, които трябваше да нанасям, всъщност бяха само хидратиращи. Серията Effaclar H от La Roche беше нещо, което използвах през цялото време и честно казано ми харесваше много да съм само на хидратиращи продукти, защото преди това винаги използвах какви ли не неща, за да мога да прекратя излизането, появата на пъпки, но така ли иначе никога не се случваше това нещо, така че сега се чувствам страхотно, като нанасям само хидратиращи продукти. И към края вече юни месец, всеки път, когато тренирах, имах страхотни болки в ставите и мускулите, даже преди това не знаех, че ще има такъв страничен ефект, просто толкова много ме болеше, че вече каквото ме болеше, влизах да проверя дали е страничен ефект от Роакутана, но да, оказа се, че това също е страничен ефект на Роакутана, болки в ставите и мускулите, но това беше много бързо отшумя. Беше само към края и беше само няколко пъти, така че не мога да се оплаквам от това нещо. Общо взето никакви други странични ефекти, освен сухотата и косопада. И светляването на косата. Да! И светляването на косата. Това беше супер странно, защото изведнъж започнаха да ми се появяват бели коси. Поне 4-5 нови косама, които излязоха тук отгоре на повърхността. И в последствие, сега като бях последно на фризьор, погледнаха със специална камера косата ми, на която се показа, че косата ми изглежда като коса, която е обезцветявана. Обезцветяването, знаете, че се прави преди да боядисате косата си с някакъв много по-светъл нюанс от вашия. И това за мен беше шокиращо, защото не съм очаквала. Може би точно това е причината краищата ми да са толкова крехки и така да се накъсва косата ми. Вече който е гледал видеото с грижа за кожата, което качих пред няколко седмици, ще знае за какво говоря. Сега, общо взето, не знам какво да ви кажа за лазера, защото не съм и до толкова запозната. Но когато отидем при доктор шеф, ще й задам някои въпроси в стори, съм ви помолила да зададете и вашите. Така че там на място ще отговорим за на тези ваши въпроси. И също така можете да очаквате всеки месец апдейт с това какво се случва с кожата ми, как изглежда на следващия ден и така нататък. Нещо друго не се сещам, така че ще се видим направо в кабинета на доктор шеф. Нямаме толкова много разширени пори.
единични са, ето виж. Помосленски, но е малко повечко. Не нищо, нищо особено. И така единични. Ти не аз толкова да, малко повечко. Да, не, чакте лопа зле. И това е усещането в район, където нямаме обойка. Така. Отсвам. Това ли беше? Да. То не се усеща. Нали? Да. Оп. Ох, супер, успокоих се. Ето. Едно такова като квадратка, сега ще се зачерви след маличко и ще се види как... Разбираш ли? Да. Сега започва в момента лекошко да ти пощипва в момента. Аз ще направим още едно. Те кожата ти даже не се зачервява, твоята е идеално. Хоп! След малко. Ето, това е усещането. Да. Не е нищо, но в момента би трябвало вече леко да се затопля и да го усещаш сега като леко... гаделичка не може би. Така ще не рискувам да зачервявам. Но принципно можеш да се ходиш, а от утре можеш да се гримираш колкото искаш. Това е зачервяването. Усещането все още го имаш. Да. Да, то ще ти изчезне, ще видиш 15-20 минути, няма да го имаш. Момента, който издаеш вънка, ме да, още. Супер. И ето ме един час след процедурата. Лицето ми вече доста се поуспокои. Първите 10-15, даже мога да кажа и 30 минути ми пареше наистина силно на лицето и беше по-скоро неприятно, но по време на процедурата пък не се усещаше изобщо. Даже асистента на доктор шеф от едната страна ми държеше лед, от другата доктор шеф работеше и от упойката изобщо не усещах леда. Сложиха ми някаква упойка, с която ме намазаха. И благодарение на нея не усетих абсолютно нищо, но както видяхте, пробата на ръката ми без опойка също не се усещаше. Ето тук в някои зони, тъй като направихме много мъничко и на носа, защото пък този лазер спомага и за свиване на порите. И тъй като в тази зона само имам малко повече пори, доктор шеф реши да мине и оттам. Там се усети съвсем леко, но пак не беше нищо неприятно. Аз съм човек, който по принцип държи на болка, но и в същото време, винаги когато си скубя веждите или каквато и процедура да ми правят, започват да ми текат сълзи от очите. В случая нямаше нищо такова. Въобще не се усети и не беше неприятно. Доктор шеф винаги те предразполага по най-добрия начин. Тя е супер общителна и супер забавна. Винаги разказва много интересни истории. Кабинета е наистина много комфортен. Беше ми пуснала затопляне на леглото. Знам, че така се старае с абсолютно всички нейни клиенти и си личи, че наистина харесва това, което прави. Но ето така изглежда днес. Утре ще снимам също. Също ми каза, че днес мога да си сложа дори ако искам биби крем веднага след това, ако се налага да ходя някъде. Аз не пожелах, за да мога да ви покажа как изглежда лицето. Утре вече мога да се гримирам колкото поискам, каза. И вечерта, между другото, ще ми се наложи да се гримирам. Така че най-вероятно ще кача този влог в неделя сега си мисля, за да можете да видите лицето ми как е и утре. Доколкото знам, в някои случаи има лек отток след това. Поне това, което прочетох, защото все пак това са иглички, хиляди иглички, така се изрази доктор шеф, които проникват надълбоко в кожата. Мисля, че до... не искам да изпадам в подробности, защото не съм убедена. Може би до втория слой на кожата и всъщност по този начин те карат кожата да образува нови клетки, които да запълват тези релефни белези, които имам. Те не са чак толкова дълбоки за щастие, има случаи в които са доста по-дълбоки, тогава мисля, че се работи с по-силни импулси, не съм сигурна точно как се казва, но в моя случай сега започнахме с някакви по-леки, въпреки че аз държах на болка. Всеки следващ път ще бъде малко по-силно, доколкото разбрах, но не се притеснявам, честно казано, защото... наистина не усещам нищо. Сега вече много-много се успокои. Усещам го малко топло, сякаш цял ден съм била на плажа. Общо взето тя ми каза, че така ще се усещам. И сега, като се замислих, наистина точно така се усещам. Кожата ми пари, сякаш съм прегряла на плажа. Това е за сега. Ако се сети още нещо, утре ще направя включване и ще ви покажа как изглеждам. Това е комплекта от продукти, който трябва да използвам след процедурите. Тук отзад е обяснено. Трябва да използвам този серум, който преди имах, между другото изхъбих цялата опаковка и също ето този крем, който е под формата на гел, сутрин и вечер пише, в първите 2 дни. Тъй като опаковките са мънички, вероятно ще използвам и крема, който не е под формата на гел, но така или иначе кожата ми в момента е доста суха, така че има нужда.
и задължително слънцезащита. Аз така или иначе използвам отпреди, защото и по време на Роя Котана също трябва да защитавам кожата си много от слънцето. Тази е 50-ти фактор. Този лазер, освен с игличките, действа и с светлина, така че отново не бива да се излагам на слънце, а когато го правя, трябва да защитавам кожата си с висок фактор. След това вече мога да се завърна към крема, който използвам всяка сутрин. Много харесвам този крем. Наистина е хидратиращ, топи се в кожата и много харесвам усещането му. А вечер, аз ви споделих в Инстаграм, че използвам ето тези кремове от Avène. Те отново са ми предписани от Доктор Шеф. Това е нова серия, която се бори с несъвършенствата по кожата, както и с белези. Така че на мен ми изписа серум и нощен крем. През цялото време на лечението от ноември миналата година и сега продължавам и ще продължавам за напред да пия инофолик комби. А в първите 5 дни след лазера трябва да пия ето този антибиотик, за да не се възпали кожата. Мисля, че от този ъгъл се вижда най-перфектно. Ето тук ще видите едни точици. Това всъщност е от пробиването на лазера. Много интересно, че чак днес се появиха, вчера ги нямаше. Но ето така изглежда кожата ми днес сутринта. Не мисля, че е зле. Снощи като си легнах, беше леко подпухнала и твърда. И сутринта като я миех също се усещаше някак твърда и не точно суха. Но беше определено като грапава, но не много силно грапава, не бих казала чак като шкурка. Обаче се усещаше много странно и аз сложих от гела, от крема, който не е под формата на гел, този, който е по-плътен и може би заради това успя така да омекне. Не я виждам подпухнала, даже я чувствам доста добре. Само тези точици сега се виждат, но ето тук на тази светлина мисля, че можете да видите и белезите ми. Те сега, разбира се, няма да изчезнат от един път. Освен това, периода след лазера е около 3-4 седмици, в които може да се видят разликите. На мен ми предстоят още 4 процедури, така че има време до резултати. Но съм оптимист и се надявам, че пролетта и лятото вече ще съм напълно нов човек. Няма да ги има тези белези, ще се чувствам комфортно без грим. Сега ходя почти постоянно с тонирана слънцезащита, освен тази Antelios, която ви показах от La Roche. Харесвам и от Avène, аз съм ви показвала в друго видео, това, което използвах и вместо фондиотен. Понякога и когато съм без грим, просто ходя с него, за да може да не се виждат червенините. Вие виждате, че моите белези не са толкова дълбоки и толкова силно изразени, толкова релефни, така че такава тонирана слънцезащита в моя случай помага. Сега мисля, че няма смисъл да продължавам повече този влог, защото като гледам няма да има някакви други промени, кожата ми се подобрява и то с бързи темпове. Така че приключвам този влог, но това не означава, че спирам да снимам. Още днес започвам нов влог, в който всъщност ще снимам какво правя през седмицата и ако има някакъв апдейт и има нещо различно в кожата ми, ще спомена и за него. Но много се радвам, че имам възможността да споделя това, не знам дали мога да го нарека приключение с вас. Другата процедура ще бъде в началото на декември, така че можете да очаквате във влогма с някакъв апдейт. И ще се видим още следващата седмица. Това е от мен за сега. Чао и целувки!